Италия също е на кръстопът и е застрашена да изпадне в политическа криза, определящ ще е референдумът утре. Премиерът Матео Ренци отправи последен призив към италианците да гласуват с да на референдума за промени в Конституцията. Ако да победи, Италия ще стане лидер в Европа. Не защото сме добри, а защото международната сцена е в хаос, а Европа се бори. Страните, които влязоха в европейския проект, сега са тези, които мечтаят да бъдат издигнати стени. Ренци заяви, че ще подаде оставка, ако италианците отхвърлят плана му за драстично урязване правомощията на Сената и за ограничаване на местната власт. Според опозицията, промените ще доведат до прекалена концентрация на власт в ръцете на правителството. Последните социологически проучвания показват, че противниците на реформата са с между 5 и 8% повече от тези, които я подкрепят.